В страната на гумените глави, към Чекистан, в едно малко селце Аксаково живяло едно малко делфинче Дидо. За съжаление, един ден то попаднало под непрестанния огън на бургаския ерсофт отбор Маринс. Делфин на хоризонта! Къде бе? Така, след като попаднаха на засада от ерсофт отбор Маринс, всичките гумени глави паднаха и си признаха. Единствено делфина остана прав и непобедим. Но дали е така?